Какво става, хора? Добре, ще пак в новия клип. Днес ще искам да ви покажа нещо. Както видяхте в предния клип за фокуси, бяхте ни червени карти. И сега искам да ви покажа нещо. Разбира се, че не лицата. Искам да ви покажа това. Купих си байсикъл карти. Просто толкова ги исках. И вчера бях в столицата на Сърбия в Белград. Там си купих тия карти. Много са готини. Просто исках това да ви кажа. Очаквайте нов клип. Утре май. Не знам. Просто това исках да ви покажа. Много са готини картите. Ако че не мога сега да ви покажа как се разпиляват. Не, всъщност, защо пък не мога? Мога, разбира се. Сега ще ви покажа. Така, само секунда. Върна камерата, ето както виждате. И сега, сега ще ги разпиля само секунда, да ще ги обърна. Да правя нещо с една ръка. Така, гледайте се. Това разпиляването на картите. Също много обичам да правя така. Хоп, и тук ги обръщам. Общото, картите са си много яхи. Това кабел тук е. Това ми е зарядното за телефона. Да, не знам кога беше това. Но... Благодаря за гледането и ще се видим в следващия клип. Чао!